Здравейте, аз се казвам Георги. В днешния клип ще си представя моя личен автомобил. Mercedes W211 E-класа, 320 бензин. Ще представим ексита на колата, нали, разбира се. И ще поговорим какво предстои за напред в бъдеще с колата, какви промени ще претърпи тя. Ще идем да я измием, ще си поговорим, ще направим отсечка от 0 до 100, за да се види, нали, стокова колата как върви, какво представлява тя. Ще си поговорим за проблеми, нали, през които съм преминал, за времето, в което тя е при мен, и мисля, че ще останете доста доволни, ако решите да си взимате такъв автомобил. Пристигнахме на автомишката. Току-що я измихме и е време да запалим двигателя. Светва сервиза, който не съм го изчистил, и е изгоряла лява крушка на задния плафон. Нека да вървим да ви я покажа. Ето, нека ви го покажем екстериора на колата. С зимните джанти. Предстои да се вземат нови 19-ки, тези в момента са 17-ки. Размера им е 245 на 45 на 17. Обикновена E-класа. Сега ще ви покажа и хидравличния теглич. Отваряте багажника и тук под кората има ръчка, която като я дръпнем и излиза тегличът. После пак дърпате и бутате и се прибира. Добра е като екстра, тук имаме кабели за всеки случай в багажника, триъгълник, разбира се. Отдолу имаме аптечка, пожарогасител. Всичко е на лице. Малко циганията да видите, разбира се. Салона е кожен, запазен е горе-долу, нали, за годините, които е. Тя е 2004 година. Горе-долу мисля, че колата е запазена. Кори, лайсни, махагонови. Да, ето, както виждате. Кожен салон. Ето го и шофьорското място. Памет на седалките. Този волан аз съм си го правил. Купил съм просто такава кълъвка. Тук, която не е ощих както трябва, набръчкала се тук. Но ще се смени. Голямата навигация, подгрев на двете седалки. Колата е обикновена. Ето още веднъж ще я мина да я видите. Обикновена E-класа. 211. Това е нейният двигател. Доста е мръсничък. Доста. Да, има прах по него. Може да видите. Няма течове. Колата е доста запазена, но за съжаление трябва да се разделя с нея. Но, както ви казвам, обмислям
да се разделя, защото искам дизел, на който ще правим доста реформи по него. И нека го тестваме от 0 до 100. За колко секунди ще ги развърти. Ще сложа брояча на екрана, за да може да видите. Този път е неизползван от хора, няма опасност от ПТП-та, разбира се. Има тук отстрани с животни, само с тях е опасно, но тук са заградени, от тази страна не са, но ще внимаваме, разбира се. Изключил съм системите, давам му драйв и нека видим. Колата като за атмосферна, мисля, че доста добре се развърта. Шума от нея е доста приятен, разбира се, все пак е с токовата генерация, но отвън се чува доста повече. Това ако беше с някоя направена генерация, направа тръба, ще да е доста по-шумна, разбира се. За момента съм доволен от колата и за тази една година, в която съм я карал, не ми е правила проблеми. Доволен съм от нея. Има си доста, нали, екстри, за които ви обясних по-рано в клипа. И това е общо взето от колата. За в бъдеще мисля да направя поредица на новата кола, която ще е пак същата Mercedes C-класа, 211, разбира се. Въпросът е, че мотора ще е друг, той ще е 320 дизел. Ще претърпят доста сериозни промени по колата, като се вземе, нали, ще се смени турбото с по-голямо, ще се сменят колекторите, ще се сменят гилзите, за да повишим мощността на автомобила. След това предстоят други промени по екстериора, като брони, предна-задна, прагове, липове, спойлери, разбира се, решетки и така нататък. След това ще ускоряваме малките детайли, пастиране. Мисля да сменя спирачките с AMG или ще видим как ще е за напред. Ако имате някакви идеи, моля споделете с мен, напишете ми в коментарите какви доработки искате да видите в бъдеще с новата кола, която ще се вземе. Тази се продава, разбира се. 320 бензин е колата, 224 коня. Има подгреви на предните две седалки, памет на шофьорската седалка, парктроници. Разбира се, кожен салон, доста е запазен, както видяхте. Колата не е правила проблеми, върви доволно. Стокова е, като цяло не съм правил на нищо, никакви доработки. Тя и не може, защото все пак е атмосферна. Има хидравличен теглич, защото за някои хора това може да, нали, да е в плюс, може да си вършат работа хората. Като цяло ще останете доста доволни от колата. Ако някой, нали, прояви интерес, нека ми пише. Намирам се в град Пирдоп. Нали, и за повече информация може да се свържете с мен, като ми пишете. Ще се разберем. Надявам се, нали, клипа да ви е харесал, колата да ви е била интересна, въпреки че е стокова. И за напред очаквайте доста готини епизоди. И до нови срещи!